Здравейте, мили деца! Здравейте, приятели! Днес продължаваме заниманията си с втория урок от учебника по вероучение. Урокът за благата вест. От него ще научите какво е казал ангелът на света Дева Мария. Но преди да започнем заниманията си, нека да си припомним какво научихме от първия урок за тъгата на свещеник Захария и съпругата му Елисавета и раждането на свети Йоан Кръстител. Теди, къде живеели свещеник Захария и жена му Елисавета? И какви хора били двамата? И какво си нямали? Те живеели в еврейската земя. Така. Били добри и вярвали на Бога, но си нямали детенце. Си нямали детенце, така. А какви чувства изпитвали Захария и Елисавета? За какво се молили на Бога двамата и какво се случило като устаряли? Те много скърбяли и се молили на Бога да им даде дете. Но след като устаряли, изгубили всякаква надежда. Да, така е. Какво направил свещеник Захария в храма и какво му се случило там? Той влязал да прегради олтара и тогава му се явил ангел Господен в светла бяла дреха. Ангелът казал ли е нещо на свещеника? И той повярвал ли е на думите му? Ангелът му казал, че жена му Елисавета ще роди син, когото Захария трябва да нарече Йоан. Така. Той не повярвал на думите на ангела и казал, че са вече стари хора и по какво щял да познае за това чудо. Точно така, теди. А сещаш ли се, как се казал този ангел? И кой го е изпратил до свещеник Захария с това послание? Ангелът се казва Гавриил, да, който Бог изпратил до Захария. Точно така. А какво се е случило на свещеник Захария поради неверието му? Избъднали ли са се думите на ангела? След като ангелът си отишъл, свещеник Захария веднага онемял. Да. А думите на ангела се сбъднали съвсем точно. Жена му родила син. Родила жена му син. Чудесно. Свещеник Захария и жена му Елисавета как приели раждането на сина им и какво се случило на осмия ден след раждането на детенцето? Свещеник Захария и Елисавета се радвали много, а на осмия ден дошли много роднини при новороденото, за да му дадат име. Име да му дадат. Роднините как искали да нарекат детето? А майка му, Елисавета, съгласила ли се е с тяхното предложение и с какво име тя искала да го нарекат? Роднините поискали да нарекат бебенцето на името на баща му, но майка му не била съгласна с тях и казала, че детето ще се казва Йоан. Да, така казала тя. А когато попитали бащата как да се казва детето, той как реагирал и какво чудо се случило след като Захария изпълнил волята на Бога, предадена му от кого? От ангела. От ангела. Свещеник Захария поискал от тях една дъщица. Точно. За да напише, че името на детето е Йоан. И след като се подчинил напълно на волята на Бога, свещеник Захария веднага проговорил. Веднага проговорил. Точно така. Това е чудото, което станало. Нали така? Да. А сега да продължим напред. Света Дева Мария се родила в град Назарет
И когато станала на 3 години, родителите я завели в Йерусалимския храм, за да служи на Бога. Там тя се научила да чете и да пише. Всеки ден се молила на Бога и четяла свещени книги. Когато света Дева Мария станала на 14 години, трябвало да напусне храма. Но родителите й били вече умряли и нямало кой да се грижи за нея. Тогава свещениците и роднините й предложили да я омъжат. А тя им казала, че желае да се остане завинаги девица. Теди, къде се е родила Света Дева Мария? Света Дева Мария се родила в град Назарет. Назарет, така. На колко години била Дева Мария, когато родителите я завели в Йерусалимския храм? Когато станала на 3 години, родителите я завели в храма, за да служи на Бога. Точно така. А когато навършила 14 години, какво трябвало да направи Света Дева Мария? Когато Света Дева Мария станала на 14 години, според закона на храма, така, тя трябвало да го напусне. А защо тя не се прибрала при родителите си? Не се е върнала при тях, защото били умрели и нямало кой да се грижи за нея. Нямало кой да се грижи за нея. Точно така. А какво предложение й направили свещениците от храма и нейните роднини? Те й предложили да я омъжат. Така. А Света Дева Мария приела ли е тяхното предложение? Не. Тя им казала, че иска да остане за винаги девица. Да. Това е пожелала тя. А сега да продължим урока. Свещениците знаели, че дърводелецът Йосиф от Назарет, който бил много добър човек, е далечен роднина на Света Дева Мария. По това време той вече бил стар човек. Повикали го и му я предали да се грижи за нея. Света Дева Мария живяла много добре в дома на Йосифа. Там тя се занимавала с къшна работа. Йосиф бил много доволен от нея. Той се грижал за Света Дева Мария и я обикнал като свое дете. През свободното си време тя се молила на Бога и четяла свещените книги. Какъв човек бил дърводелецът Йосиф, който бил далечен роднина на Света Дева Мария? Той бил много добър човек. Да. Какво направили свещениците, когато го повикали в храма? Те му предали Света Дева Мария да я пази и да се грижи за нея. И когато тя отишла при него, как живяли те двамата? Света Дева Мария живяла много добре в дома на Йосифа, а той бил много доволен от нея. Така. И при това положение, какви чувства се породили в сърцето на Йосиф към Света Дева Мария? Той се грижил за Света Дева Мария и я обикнал като свое дете. Точно така. Сега да продължим нататък. Един ден Света Дева Мария била в къщи. Тя седяла в стаята си до прозорица и четяла една свещена книга. Изведнъж пред нея се явил ангел. Ангел Гавриил. Той бил в дрехи бели като сняг. Ангелът я погледнал и казал: Радвай се, Марио! Господ е с теб! Ти си благословена между жените!
Света Дева Мария много се смутила, но ангелът я успокоил и после й казал: ти ще родиш син и ще го наречеш с името Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Бога. Света Дева Мария повярвала на думите на ангела и казала: нека да бъде както ти казваш. И ангелът си отишъл. Какво правила Света Дева Мария, когато й се явил Господния ангел Гавриил? Била в къщи, седяла в стаята си до прозореца и четяла една свещена книга. Как изглеждал ангел Гавриил? Той бил в дрехи бели като сняг. И какво казал ангелът на Света Дева Мария? Радвай се, Марио, Господ е с теб. Ти си благословена между жените. Ти ще родиш син и ще го наречеш с името Исус. Така. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Бога. Ще се нарече син на Бога. Света Дева Мария повярвала ли е на думите на ангела? Да, и му казала: да бъде както ти казваш. Да бъде както ти казваш. Точно така, Теди. Теди, знаеш ли църквата как е нарекла този ден, в който ангел Гавриил казал на Света Дева Мария, че ще роди Исус Христос? Да. Как? Нарича се Благовестение. Така. А защо се нарича така? Защото ангелът донесъл на Света Дева Мария блага вест. Донесъл на Света Дева Мария блага вест. Така. И така, деца, днес научихте за събитията, станали на Благовещение. Следващия път ще научите за раждането на младенеца Исус Христос. До нови срещи, мили деца! До нови срещи, приятели! Да се молим Бог да благослови децата на България. Амин!